И така, Елена Дариева, Юлия Павлов са тук вече в студиото при мен, за да погледнем към политическата картина. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Добър ден, добре заварили. Конституционни съдии от парламентарната квота, няма да припомням сагата каква е точно през чисто юридическия поглед. Искам обаче да ви запитам за политическия отзвук, защото се получава сякаш на моменти политици да говорят за юридическия отзвук или политически анализатори и обратното. Хайде сега да си дойде всичко на мястото и да видим политическия отзвук. Сутринта, между другото, Тома Биков каза, няма да позволим политическа лустрация на хора, защото са членове на ГЕРБ. От другата страна обаче излязоха Възраждане, които казаха, да, прав сте, не бива да има политическа лустрация на хора, които са членове на партия и срещу партия, обаче има срещу Възраждане, защото днес парламентарната комисия ще заседава извънредно парламентарна комисия по правни въпроси, да кажа. А за това, че Николай Дренчев по ротационния принцип, който възприеха в началото на събранието, оглави комисията, пък мнозинството казва, че не бива да е така, защото не е от проевропейските формации в момента. Не отговаря на тези ценности. Евроатлантически. Евроатлантически, да. То след всичко това, което виждаме, отзвука какъв може да бъде? Или буря в чаша вода и нищо повече? Че има двоен аршин, както и от краткото обобщение, което направихте, се вижда. Отново нищим въпросите за това дали номинациите, които бяха направени и хората, които бяха гласувани, отговарят на професионалните критерии, на критериите за независимост и дали притежават необходимата експертиза. Но все пак наистина да стъпиме на политическия прочит. Както виждате, много активна така страна в този конфликт е президента Румен Радев и с вчерашната си стъпка да и призива към Конституционния съд, той много да ясно... Да се отложи клетвата на която е насрочена за петък. Много ярко поляризира мненията в Народното събрание и както виждате, очертаха се веднага двата лагера. От една страна е лагера на управляващите и подкрепящите управлението с гласовете, на които бяха избрани двамата нови членове на Конституционния съд. И от друга страна опозиционните партии, начело с БСП, Възраждане и Има такъв народ, които взеха страната на президента. И ако направим един политически прочит, нещата тук стават особено любопитни, защото ако стъпим на изявлението на господин Пеевски от вчера, че мотивацията на президента е чисто политическа и по този начин той дава ход на движението 3 март и заявява своите политически амбиции. Социологическият прочит през електоралните дялове е, че ако има някой, който би претърпял електорална щета от подобен проект, ако той се реализира, са именно политическите партии, които го подкрепят и в най-голяма степен БСП. Тъй като именно от средите от електоралното тяло на БСП би дошла подкрепата за евентуалния проект на Румен Радев в най-голяма степен. Тоест парадоксът е, че този, който подкрепя в момента, ако това се реализира, би бил най-големия губещ. Господин Павлов, какво виждате вие? Аз виждам голяма доза лицемерие, преди всичко. Първо да почнем с кандидатите, вече не кандидати, а избраните конституционни съдии. Критиките към той към Белазелков има критики, да, от професионалната общност, която веднъж не го избра. Нали? И сега критики, що минава през задната врата. Защото Народното събрание има право да избере. Нищо не се е случило, не е вярно, че не е публично и така нататък. Но критиките към Десислава Атанасова са основно от симпатизантите на Продължаваме промяната, които вече толкова месеци не могат да разберат, че с 60 и няколко депутати ти не можеш да управляваш. Управляваш благодарение на подкрепата на ГЕРБ. И ДПС. Ептен па не можеш да си избереш
конституционен съдия. Това е крайно време да го разберат. А също така лицемерно са критиките към нейните професионални качества. Тя нямала съдебен опит, разбирате ли. Но вижте сега, Конституционният съд не е съд. Това е същите тези хора, които протестират, поне техните политически представители, го знаят много добре. Те знаят, че Конституционният съд е всъщност нещо като горна камера на парламент. Конституционният съд е необходим именно парламентарен опит. Един съдия много рядко има пряк досег до Конституцията, докато в парламента законотворчеството е свързано с именно с съпоставяне конституционност, противоконституционност и така нататък. Искам да кажа, че един от най-добрите конституционни съдии, по мое мнение, но смятам, че градската десница ще се съгласи с това, е Филип Димитров, който няма конституционен опит. Неговия политически, парламентарен и така нататък опит го направи един от най-добрите конституционни съдии. Така че тези критики априори са абсолютно фалшиви. Значи да се изчака да се види. Добре, а другото ми е по-любопитно, което каза госпожа Дариева и ще върна думата след малко на нея. Проекта на Румен Радев, 3 март, сега. Казваме проект на президента. Президентът е надпартиен, той не може да оглави един или друг проект, но го асоциираме безспорно с това движение, което имаше за цел да събира подписи за референдум, да се запази датата 3 март. Отмина тази идея да се сменя националния ни празник, но вчера Певски каза така, бяха избрани двама достойни кандидати, които ще положат клетва в петък. Радев просто си анонсира в момента, цитирам, проект, че то 3 март и затова се опитват да влезе във война с евроатлантическото мнозинство, този проруски президент, затварям цитата. Има ли наистина резон в тези думи от гледна точка на изявите на Румен Радев и този проект на движение 3 март, който е възможно, каза го и професор Маринов, да се превърне в партия? Тук наистина мога само да гадая. Взимам повод от политическо изявление, за да разсъждаваме над действията и поведението. Да, това политическо изявление, то си има своите политически цели. Всекава да не забравяме, че наближават европейски избори. Румен Радев няма да успее да регистрира партия да се яви на тия европейски избори. Предполагам, няма време. Също така се съмнявам, че ако се инициира партия, то може да служи това движение за основа, но дали името ще бъде 3 март, то вече 3 март няма предмет на спор, нали? Това въпрос отпадна. Значи, какво ще води гони с това име, не знам. Така или иначе, политическите спорове не трябва отново да замъгляват картината. Президент има пълното право да обжалва този избор. Не само право, той има и основания, поне в частта. Значи, никакви основания няма в лакардиите, че нямало публичност, но има основания в частта, че там се прави опит, ама съвсем мъчик, да се заобиколи едно толкователно решение на Конституционния съд. За мандатите го върши. Разбира се, сега. Това е толкова мъчик и грозно. Понеже коментирахме тази сутрин тази тема отново и отново през чисто юридически. Но само още една дума. Много важно нещо. Същите хора, които сега го критикуват, ма що така се месел в работа на Конституционния съд? Хвалеха Плевнелиев, който абсолютно подло и непочтено преди няколко години, добре 12, напусна приклетпата на Венета Марковска, въпреки че няма право, но Конституционният съд на всичкото отгоре тогава узакони това безобразно действие, вместо да кажем, той не е длъжен, клетвата не е длъжна да се полага в присъствие на президента. Може, нали, и това е пожелателно. Най-вероятно сега ще се случи същото нещо с... Да видим същите хора, дали по същия начин ще интерпретира. Политически формации. Давам ви думата на вас, госпожа Дариева, ама конкретно искам да разсъждаваме в посока на този проект, който се титулова като проекта на президента Радев. Има ли резон в това разсъждение? Има ли политическо поведение самия Радев в тази посока? Или са политически спекулации и риторика, която просто изнася на мнозинството в момента в парламент? Има резон. Има резон първо да темата да бъде обсъждана. Защото от ден първи на сформирането на управлението, президента ясно се позиционира като страна и то като антагонист спрямо това управление.
Той не веднъж е правил заявки, които са политически. И сега наистина и двете страни имат интерес от този конфликт. От една страна партиите, които подкрепят управлението, също имат интерес, защото на база на казаното от президента, те пък решават част от своите вътрешни противоречия, които не бива да ги забравяме, те никак не са малко. Тоест, идеята за външния враг тук играе ролята на сплотяващо вътре и удържаща това трудно удържимо единство. Това от една страна. От друга страна, амбициите на президента са, как ние ги виждаме, не само спрямо ролята на Народното събрание. И той не веднъж проблематизира и поставя под въпрос решения на Народното събрание, коментира ги. Не бива да забравяме, че ние сме все пак демокрация, в която Народното събрание е първостепенен и най-важен орган. Така че, от друга страна, той се конфронтира и с изпълнителната власт. Знаете, там конфликта с министър-председателя академик Денков също беше достигнал така едни доста ниски форми на речта на моменти. Тази битка за надмощие между институциите до голяма степен обаче развръщава общественото мнение и води до така много негативни последици. Ние като изследователи на общественото мнение, стъпвайки на терен, виждаме, че доверието в институциите и в техните лидери спада с всеки изминал месец, което е нещо изключително неблагоприятно. Трябва да си дават сметка политиците и ръководителите на тези институции, че те не говорят, в смисъл, когато имат някакви цели, основна тяхна цел е да пазят авторитета и достоинството на институцията, която оглавяват. По отношение на проекта 3 март, да, аз смятам, че тук въпроса за името е, меко казано, второстепенен. То би могло... Важна е същината. Има ли президента Радев някакъв тип политически амбиции? Аз смятам, че в поведението си и линията, която той прокарва от първия ден на това управление, може да се открият основания за подобни допускания. И за това обаче има също така тези допускания отварят една ниша в обществените очаквания, че нещо там би могло да се случи. И тъй като ние мерим тези очаквания на какво се базират, аз на базата на това казах, че ако има някакъв парадокс е, че партиите, които в момента визирам конкретно БСП и техния лидер Корнелия Нинова, която по-рано през седмицата отправи призиви президента да реагира в случая с избора на конституционните съдии именно по този начин. Аз знаем, че те там пък са в един доста така дълбок разрив и явен конфликт дори. Искам да кажа, че това единение в случая играе много неблагоприятна роля върху евентуалното електорално представяне на БСП, защото един такъв проект, ако се създаде, той ще взема и от БСП. Той взима най-вече от БСП. Ако има политическа формация, от която той взима повече, това е левицата. Но при все така, от партии, които са позиционирани в левия политически спектър. Така че от това противопоставяне в момента печелят от една страна и президента, от друга страна партиите, които формират мнозинството. И аз смятам, че тук дори при вчерашният му акт да сезира Конституционния съд, да се обърне към Конституционния съд, е калкулиран риска той да бъде обвинен, че прекрачва правомощията, които има като президент и апелира да се наруши конституционна норма. Визирам нормата за 7 дни след избора, след като са били обнародвани вече в Държавен вестник. Добре. Като така дава аргументи и за свой импичмент. Но искам да кажа, че вероятно този риск е пресметнат. Добре.
аргументи за импичмент, изобщо до такава процедура, възможно ли да се стигне? На няколко пъти се говори. Между другото, обаче, нито една формация не инициира събирането на подписи, защото то не е проста работа, за старт на такава процедура. Аз не виждам никакви основания за импичмент в конкретния случай. Всъщност, не смятам, че има нещо нередно в това, че президента се противопоставя на Народното събрание, оспорва решение, това му е част от работата, да налага вето, да праща в Конституционния съд и така нататък. А по отношение на чисто социологическата ви експертиза, защото и двамата сте социолози, госпожа Дарева подхвана темата, ако се появи 3 март или там, както се нарича, проект, който да бъде, да знаем, че печели подкрепата на президента. Хайде така да кажа, защото докато е президент, пак казваме, няма как да е лидер на формация. Откъде ще вземе този проект? Наистина ли БСП ще са най... Да, само ударени? Да довърша предишната си мисъл и това. Значи, все пак отново ще се върна, например, на президента Плевнелиев. Той наруши много по-драстично конституцията в този скандал около Венета Марковска, пък никой дори не заговори за импийсмент. Значи, президента е право, че още повече отново се връщам в своята жалба. Той има много сериозно основание за нея. А що се отнася до проекта, все пак да кажа, че на мен лично ми е много неприятно, когато някой, особено президента Радев, се опитва да узурпира името 3 март, което е национално. Така че аз поне бих предпочел да не го наричаме така неговия проект, политическия проект на президента, който ще вземе, разбира се, от съществуващите политически сили, най-много от БСП, една част от Възраждане, има такъв народ, че събере, но той разчита, а вероятно това и ще се случи, ще събере и от негласуващи. Тоест, крайният баланс няма да бъде в полза на сегашната управляваща некоалиция, тъй като техния относителен дял ще намалее. Дела на опозиционните партии ще се увеличи с колко, не знам. Защото тия, които не гласуват, те не са много охотни да гласуват. Те така, въпросът е доколко все пак Радев ще успее. Безспорно, една част от тях той ще събере. Но каква част, не знам. Така или иначе, той ще стане, ако това се случи, неговия проект е много възможно да стане силно значим вляво, може би по-значим и от БСП. В финала, нека да е ротацията, много накратко ви моля да отговорите. Резолюция на Да, България, която поставя условия, без които те изобщо няма да случат тази ротация, няма да я подкрепят. Ще има ли сътресения? Правосъдната реформа да продължи през закона за съдебна власт, изборно законодателство, и обявяват и грешката си за това, че са подкрепили Десислава Атанасова, като не я посочват поименно, но казват... Отчитаме грешката си, че не устояхме на принципите си да не подкрепяме ярки политически лица за подобни постове. Според мен тази декларация на Да, България е насочена колкото към коалиционните им партньори в коалицията ППДБ, толкова и към собствения им електорат. Те искат да дадат някаква, отправяйки стъпка назад, след като вече е факт избора на новите конституционни съдии, искат да дадат едва ли не някакво извинение към собственици избиратели за позицията, която са заели. Аз смятам, че ротацията ще премине, не без сътресение. Вече знаем, че може да и очакваме смяна на някои министри, които вероятно ще има малко по-така широко застъпен политически профил на някои от бъдещите министри, които ще видим в състава на кабинета, доколкото правителството на академик Денков имаше така един изцяло експертен профил. Но смятам, че в преобладаващата част този експертен профил ще бъде запазен. Преговорите предстоят и доколкото виждам, има воля единството на партиите, които подкрепят управлението, да се запази. Господин Павлов, вашите финални думи. Аз смятам, че ротацията ще премине гладко. Дори има сътресения, те ще са минимални. Тази декларация е пореден елемент от предизборната кампания. Нали? Все пак да не забравяме, европейските избори не са толкова далече. Има и борба вътре между партиите, между ПП и Демократична България. Това е опит за вътрешно завоеване на позиции. И в същото време
някак си уйдисва на когнитивния дисонанс, от който страдат техните избиратели, които са по-скоро склонни да не бъде избран техния кандидат, но да не бъде избран и кандидата на ГЕРБ. Нали? Има такова виждане и те искат да им уйдисат. Благодаря ви много за този анализ, уважаеми гости. Сега поглеждаме към правната комисия. Всъщност кадрите, които наблюдавате и до момента, са от началото на заседанието, извънредно такова на правната комисия. Нека да се прехвърлим с атмосфера, колеги.